Променете са от Саша. Ще качваме нагоре, до къде стигнем? Еми дай 110 и после на 20. Така, раменете сега, завърти ги, дръжте така. Браво, бе, супер! Какво е? Тежка единица и после клек за убиване. От понеделник до петък аз поне тренирам. Горе-долу към 6 часа ден с залата. И штанги правим сряда и петък. Сряда така двойки-тройки и петък единици, нали, да се стигне максимално. Като сега се готвим за Витоша уейтлифтинг за втория ден. Днеска пробвахме да направим малко по-различен старт на изхвърлянето. Като кажа, доста добре се получи. Като целта беше по-скоро да избутам краката навън към коленцата, защото това ми е проблем. При втората част вече много ги свивам и не мога да стегла хубаво. Днеска много добре стана. Сега ще пробваме също нещо на обръщането. Разбрах, че правим подклек, което е прекрасно за мен, защото нямам крака. Дидо много обича да ни изцежда на макс. И това е. Ще видим днес, надявам всичко да намине наред. Направим една хубава тренировка и... Сходим. В момента още сме в натоварващ етап. Обем и седмица преди състезанието ще има така разпускаща седмица. Надяваме се да нацелиме пика, като предното състезание беше много яко. Тогава се получиха нещата, ако сега се получат, супер. Сега за състезанието ние се готвим от името на Explosive Power Training. Ей, ония там. Тук сме горе-долу 4-5 човека. Геро ще участва с нас, Герасим Борисов. Данчо го записахме, който ушким не знае за втория ден. От ден едно има също момчета, където са записали Ивчо Бешев и той също от Fit State Condition и той се записа да се пробва. Сигурно ще има и други. Обаче не иска да се пусне. И ти го записа? Да, този път съм го записал, за да няма вариант. А той знае ли, че е записан? Вече да. Вече знае. И ще има да се... Да видим как ще реагира. Как виж клиентът? Надявам се на 110 и клиент джърк 140. Предния път на колко отпреш? На 108 снач, 133 и клиент джърк. Предния път направих изхвърляне 102 и обръщане 132. Този път, ако успея да ги достигна пак тия цифри, ще съм много доволен. Ако ли не, здраве деса, какво мога да направим. Миналия път Геро направи пиар на... Да, надявам се и сега да направи пиар. Такава е
такава е целта. Поне общ пиар да направи в двобоя ще бъде идеално. Данчо за първ път ще участва. Записан на сила, но ще участва. Да, Йоанка предния път не можа да вдига с мене на изхвърлянето, той път ще бъде по-рано там и тя ще се представи още по-добре. Нали, Йоанка? Да. Днеска ще пробваме Макс Клек преден, да видим как ще бъде. Оня ден правихме 135, 140 пробвахме и спуснахме. Днес ако станат 135, ще е добре. След това 4 двойки след това на 80% горе-долу след като изпусне. И така ще бъде с Клека днеска. Май ти споменах и преди това, че бях скептично настроен към първото ви състезание. Много ми хареса тайминга, бяхте се справили идеално. Наистина много готино, похвали, комплименти за цялото крю там, което се занимавате. Ще има 14 желези ден. Ооо, значи... Стадявам се, бях втора, само да ти кажеш. На цялото. Това бе при картакираните, да. Нали, 14 жени, това ще... Вече няма категория. Не, което е... Което е много готино, между другото, защото... Нали, ние докато състезавахме, нямаше някакво разделение, нали, но после... Да. Добре беше замислено, нали... Аз нямах против това. Но и сега, щом сме една категория, ще... Някакси, като сме повече хора... Амбицията ще е още по-голяма мотивацията. Надявам всичко да мине наред и... Ако ти тренираш штанги? Штангите ни е Дидо. Дидо. Наш Дидо. Той е бивш състезател за националния отбор и води много... Много тънки елементи ни показа, които апгрейднаха нивото многократно. С штангата, как точно да се движи, да е близко до тялото, да е изхвърлена, гърдите напред и други тънки моменти, които си иска време да се отделят и практика. Цяло много се чуих дали се запиша състезанието, тъй като преди около 2 месеца си извадих леко рамото на ходене на ръце, кросфит неща, те са неизбежни, не знам какво стана. Обаче нещата за сега чухме дърво врат много добре и се надявам след 2 седмици да покажа така доста добро ниво. Опитвам се, всеки ден на макс се раздавам. И мисля, че... Да, само по 2 пъти клякам на ден, нали няма проблем. Да, и иначе мисля да открия изхвърляне на... Ако всичко е окей, на 52-55 се надявам. Обръщането мисля пак около 60-65. Това ми е плана за сега. Имам още малко време да го премислиме, да видим докъде ще стигна. И нямам търпение 2 седмици да се видим. И този път, второто състезание със сигурност ще е доста по-яко, много повече хора ще сме, 2 дни ще е. И най-важно се забавляваме, в смисъл там. После няма никога да забравя на предното състезание 2 или 3 дни адреналина ме държа на адски ново, което е най-якото. Който има наистина някакъв симпатия към штангите, може да заповяда да ни гледа. Ще е много яко и благодарим много за организацията.